Полина Петрова Ангелова, имате ли въпроси към нея? Бамбус, какво гледаш като хищник, бе? Много ми харесва облекло й. Облекло й? И на мен облекло й ми харесва. Харесва ти облеклото, не знаеш как да го кажеш. Много му харесва облекло й. Облеклото. Облеклото. Стефке, въпрос? Какво ще ни изпълни? Какво ще ни изпълниш? Ами избрала съм едно парче, което е много ритмично. На микрофона ще помоля само. Много ритмично. Включва гръцко и кючек. Супер. Уважаеми зрители, представям ви Полина Петрова Ангелова, която ще изпълни малко гръцко и кючек. Πολύ μιλάς, πολλά ρωτάς, κάτι δεν πάει καλά με μας. Πολύ μιλάς και με χαλάς, συνέχεια κάτι με ρωτάς. Πολύ μιλάς. Σκάσε, κλείς το στόμα σου για λίγο. Σκάσε, θα σ' αφήσω και θα φύγω. Σκάσε, κλείς το στόμα σου για λίγο. Σκάσε, θα σ' αφήσω και θα φύγω. Браво! И така, бързо събра фенове. Имате ли предположение за... Искам само да кажа едно нещо на господин Росен Петров, че скасе означава мукни.